да е с баварски автомобил. Какво ще се случи при отборите и при конструкторите все още можем само да гадаем, тъй като е твърде рано. Но на кадър сме с Тодор Василев, който прави поредната много добра и чиста маневра срещу Радослав Радоев в първия завой. Връщам се мисълта към Тодор Василев, който дебютира тази година за NTCC за първи път, именно на много трудната писта Бейтърст. Направи чудесно състезание, все пак за много малко можеше и да спечели над преварата, ако не бе направил грешките, които колата може би го предизвика да направи в първото състезание, където изгуби контрол още в първия завой, в една от последните обиколки, в които можеше да настигне Любомир Петков, тъй като ресурса на гумите на Алфа Ромео по традиция се изчерпва в края на състезанието. Това е много интересното в тази битка, тъй като BMW не е кола рекордьор в една обиколка, въпреки това Диан Костадинов успя да вземе по-позишена за Бейтърс, но това е много рядко и е нещо като прецедент, тъй като обикновено сме свикнали автомобилите на Алфа Ромео да взимат челните позиции в квалификацията. Те успяват да поддържат едно много стабилно, много високо и много бързо темпо в първите обиколки, но в хода на състезанието това се губи, тъй като предното предаване на Алфа Ромео буквално изгаря гумите им и те много драстично забавят своето темпо в края на състезанието. Това не може да се каже за BMW, тъй като те постоянно през цялото време поддържат едно много константно време, което в най-лошия случай може да се различава в рамките от половин до максимум една секунда. Това е разликата във времената при BMW в цялостна състезателна дистанция, докато в Алфа тази граница е много по-висока. Отправяме се към края на това филмче, където виждаме резултатът от това, което ви казах преди малко. Радослав Радоев просто нямаше възможност да спре в последния завой, в последната обиколка и стана жертва на Траян Саравков. Това бе малко по-детайлният анализ в борбата между BMW и Алфа Ромео.